Къде отиде, бе, човек? Брада! Какво правиш, бе, човек? Дошли сме да работим тук. Чеф, само да мога да си позволя от този флеер. С работа ще се получи. Красива циганко, колко си хубава. Ари, бе, брада. Абе, днеска ще влезем ли в този магазин? Давай тази отверка, че... Значи... Красива циганко... Брада! Брада, вземи. Брада! Брада, Къде отиде, бе, човек? Къде отиде пак това, бе? Това навсякъде може да се навре. Брада! Брада, къде си, бе? Брада? Ти изглеждаш уникално, бе, човек. Чеф, флаер, не можах да издържа. Уникален си, брат. Откъде мога да се здобия с такова нещо? Тук ли? Да. Какво има тук? Брада? Чеф, това ти ли си? Флеер, уникална марка. Уникално, Време е да смениш куфара, моето момче. Просто нямам думи. Флеер, уникална марка. Град Раковски. Магазин номер 1 в България. Брада, стигнахме. Брада! Брада! Какво става? Флеер. Нали бяха във флеер, шеф? Какъв флеер, бе, човек? В старческия дом слизай, че трябва да чистим. Наш колко климатици имаме да чистим. Флеер, давай, тръгвай. Флеер.